Уважаеми съграждани, скъпи приятели и симпатизанти, благодаря на всички, които излязоха на 25 октомври да гласуват. Правото на гласуване е не само право, то е поемане на отговорност за бъдещето на общината, градът, в който живееш. Благодаря на всички, че бяха активни. На 1 ноември, Денят на народните будители, ни предстои да свършим една изключително важна задача. Да отговорим на няколко въпроса, свързани с бъдещето на града ни. Да отговорим на въпроса дали искаме европейско развитие на община Асеновград или тя да продължава да бъде в застоя, в който е сега. Да отговорим на въпроса дали искаме едно открито управление или управление на задкулисието. Да отговорим на въпроса дали искаме стабилност, искаме развитие от хора професионалисти, знаещи и можещи. Отговорът на тези въпроси зависи от всички нас. Зависи от вас, граждани на Асеновград. На 1 ноември, Денят на народните будители, излезте и гласувайте масово. Приканвам ви да гласувате с номер 12, за да дадем бъдеще на нашия град. Време е! Купуването и продаването на гласове е престъпление.